Здравейте от нашия турбо-влог в Мюнхен. Ще видите Адел, ще видите ядене, ще видите пиене. И ето е Катрин. Първа пречка, не знаем как да се качим в метрото. Влезнахме в някакво... като... а, работи. Майя отсреща. Ето го метрото. А ние влезнахме ето тук. Ето това ни е хотела. Вчера работеше на обратно, днеска, но така. Това ни е спирката и отиваме да се качваме. Гарчинг Форчун Зумухен. Ето от тук си взимате билети, от тук си дупчите билетите. Чакай да не изпусна метрото. Ето ни го метрото и ето ги седалките. Но по-различно е от всичките метра, където сме се возили. Да, underground влак. Сега в деня на концерта на Адел абсолютно целият градски транспорт е безплатен. Кой билет? А, на Адел. Яко. Първа спирка, Мариен Плац. Което е центъра на Мюнхен. И само може да се питате къде е дрона, защото за всеки един, всяка едно клипче говоря за дрона, обаче не си го взех. Защото прочетох правилата в интернет и пише, че трябва да имаш задължително застраховка за дрона. Аз така и плащове съм си направил, така че няма дрон. Това е кученце, тук толкова му тече лигата, че е направило лопичка. Както Google препоръча, първото място, което трябва да посетим е Мариан Плац. Ето. Пълно с хора и туристи, и не туристи, и нас. Ето тук тези човечета се казват Strassians. Да, и те се въртат, обаче сега е часа 11.30, може би в 12 се въртат. Да, ето го и кафенцето от което, което може да видите. И нагоре. Второто място, където пише, че трябва да отидем, задължително е на маркет. И ние отиваме на маркет за бира и ядене. Да ядем прецел и бира. Колко голям? Колкото голям. Колкото голям. Та сега сме се запътили на там. Какво каза? Почва да ми мирише на вкусно. Почва да ми мирише на вкусно. Буквално на 2 минути от Мариан Плаца, ето го маркета. Ето тук може да видите локацията. А ние сме дошли за прецели, обаче не мога да ги намериме. Не знам, се оказа много трудно да намерим тези прецели. Всичките показват, но аз не мога да ги намеря. Всичките показват, че има прецели на картинки, обаче ама, спорен, просто няма. Ами рано. Отварят повече до такива работи. Може. Та-дам! Хепи ли си вече? Имаме един прецел. Я да видим колко е голям до главата ти. Да, по-голям е от главата ти. Имаме специални картофа на салата. Специалните... как се казват тези? Наданички? И... това е... мастър. Да. А, и е бира. Я да видим какво е. Как е салата? Писала. Много хубаво. Да. Малко тук, но... и то това се е точно... Прецел. Специалните наданички. Аз си казах едно наданичко на жената, ама тя... печки са. Ти къде нас ще си бедим? Съм бедала.
Как е? Много. На кой вкус? Леден. Ама си на варена. Аз ще са по-хуй наденица. Но не е лошо, нали? Да. Всичките тези неща струват 21 паунда, евро. Което е добре. Ако се чудите къде е, понеже ние обиколихме навсякъде, ето това в началото. Оценка даваш ли? Десятка? Да. И на мен заради това. Не, не, вкусно беше много. Даже и тези сега ми харесаха ме. Не, сега как съм се радувала. Много хубаво. И биричката беше хубава. Камбаната бие. Следващото място, което ще посетим, което Google казва, е реката със сърфистите. Мисля, че сме на правилния път, защото виждаме човек с сърф. И реката е близко на картата. Има две места. Едното е за професионалисти, което е началото на реката, другото е по-аматьорски и са по-малки вълните. А ние откъде отиваме? Ние отиваме сега на професионалистите, ако не се лъжа. Но по-навътре са така по-малички. Ама интересно, защото натурално така се е получило да има вълни там. Той лебед му е писнал от живота, като че ли... А, извади си главата най-сетне. Явно си хапва просто. Я да видим какво се случва тук. Ето е реката. Бабая, бързичко си мърдат хората. Само че трябва да отидем и да видим там отгоре, откъдето скачат. Честно казано е чиста, по-чиста от тази в Париж. Да. То си е цял плащ направо. Хората си чакат за ред да се хвърлят. Кой се хвърля? Ало, да. Отнесе ги вълната. Ето ги сърфистите. Гледайте колко много сърфисти чакат за реда. Това е добър. Изглежда брутално, мене много ми хареса на теб. Много. Много готино. И евалата на хората, аз това казах на Катрин преди малко, защото те се хвърлят за 10 минути, за 10 секунди по-скоро. Отнася ги в водата. Отнася ги в водата и след това пак нагоре. Обаче следващия път, като идва да си взимам баянските, отивам на по-долната част и се потикам до зори. Само че ще те отнесе течението. Ето тази патица я снима. Какво си взе? Лимонада, ме. Как е? Не е студено. Пък аз какво ще пия? Фриц кола? Мхм. Едно от нещата, което забелязахме, е, че ескалатора се движи адски бавно. 3 часа по-късно, почти стигнахме. Ама трябва да го кътнеш. Та-да! Ето я опашката. Ни се вижда края, между другото. Ще има да си посадиме. Така, ето на къде представлява. Имаме ходене
17 минути, а ние сме буквално в началото следнахме от метрото, което означава, че часът в момента е 3.18. Ще видим след колко време ще сме там. 10 минути по-късно и сме вече на половината. Да, вървиме бързо. Не на половината, но някъде сме. Вървиме. Виж, че не мога да снима. Лезнахме. Толкова грамаданско, че съм в шовка. Това там е за тениски... Мерчендайз. Мерч. Там има... Братко. Имаме хора на Adele World. Да. Ето е картата на голямо. И това е Adele World. Какво има вътре? Ето е програмата, която има тук. Дайте да ви покажа. DJ, след това къде сме? Добре. Това го сканирахме и този код. Имаме шанс да ни покажат на големия екран. Ето е голямата зала. Те първо тук ще има ядене, пиене и снимки. Все още се пълни. Ето е залата. Лежа готина. Ето там има малка сценичка, подгряваща. Насякъде има за ядене, за пиене, тениски, мерчендайз и всякакви други. Може би сега е момента да си хванем по една масичка, докато започна, защото концерта започва в 7, ако не се лъжа, сега е 4, 4 часа. Има и виенско колело. Това е I drink wine, това е една от тези. Това ли? Да, и това е като се едно направен този... Това е кишенце, като... Само за песента. И не за песента, но да е. Яко. Както имаше вино гарден, сега има и бира гарден. Точно до главото. Що да не се качим? Това е специално колело за Адел. Качваме ли се? Да. Седнахме. Тръгнахме. Шубе. Ей, шубе. Ще видим отгоре как се вижда. Инстаграм и Фейсбук. О, не, не трябваше да се качвам. Защо? О, Боже, му трябва да ми трябва да ми трябва да ми трябва. Катрин е шубе от такива работи. Готови сте? Ето... А, ето този пише, че трябва да сме един срещу друг. Добре, стои, моля те. Ето отгоре как се вижда. О, яко е. Леле, майко мила. О, мадри. О, мадри. Адел право го заради теб. Ето как се вижда отгоре. Леле, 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 леле. Раздуха се вятъра. Ама спокойно, ние сме на... Абе, ти се качва... Какво е? Се качва на окото, бе, човек. Тихо, тихо. Не казвай на никой, че ми се изпотиха дланите. Вече е заснето. Не знам как летя, наистина. Летиш? Ще отиваме надолу. Оле-ле, къде отиваме, къде отиваме, къде отиваме, къде отиваме? Ааааа, са вече ще ни спре на отгоре. Не. О, отиваме надолу вече, добре. О, изпотих се. Майко ти наделя, майко, нещо тука чукам. Не стига! Еее, много беше яко! Забързахме, забързахме. Ние май сме объркали, това било такова. Адвенчър. О, много доклади. Ме по-ми харесва. О, гора. Ръката. Страх проговори. Да, чух, че му каза мерси. Да. Браво, много си добра. Ме там се отвори вратата, човек. Готино. Виж какво намазахме. Чаша на Адел. Може да си я вземеш? 3 евро струва. Да. Взимаш я? Иначе как ще го запомня? Виж колко е красиво. Добре. Тук още прочетохме, че пише тази зала, която е направена специално за Адел, събира 80 000. И също така човек... И също така, освен че събира 80 000 човека, ще има 10 концерта през август месец. Е, това е жена мечта, човек.
гледай как сготви набързо. Ето вече се понапълни малко. Да ви покажа хора, които си прилистват. Ще ни вали дъжда. Така, вече всички са с дъждобрани. Това не бъдаме хубук с хора. Спокойно. Оля.